Ladies and gentlemen, Madame Monsieur, добър на рите, добър на лихите. А сега, джентълмени и госпожици, време е за най-щурия, за най-приятния, за човека, който адресава главата и против болест въздейства като обайка, без болка. Съвразява проблемите, докосва купулчиите, хит енергията на тялото, настройките на кръвта. Време да го чуете, а след това те компонясвате. Краля на кючикчиите, няма втори като него. А сега бурни аплодисменти за легендата с Осман Бей. Осман Бей. Непризнавивко, неповторим си. Ама и кога си неповторимо. Keep it up. Let's go. San Martin. Барабани. Хайде, Марко. Колко ще е домага бързина?